легенди. В момента правя първото ми тичане навън за тази година, в смисъл за този Тайланд. И искам да ви кажа, че това да тичаш и да си 20 кг почти по-тежък от последния път, когато си тичал навън, мамка му стара. Трудно е. Гледайки си часовника и резултатите в момента, преди Тайланд, последните ми засечени тичания в апликацията Strava, която е за тичане, съм тичал по 30 до 60 минути, 5 минути и половина на километър. В момента съм на 6 минути и 50 секунди и си чувствам изключително тежък и тичането ми е трудно. Но, ако свикна да тичам по време на бълг, мамка му стара, после по време на къта, ще е изключително лесно и силно. И нямам търпение да стигнем този момент. Чудо, в момента умирам отвътре. Остават ми още 900 метра и нямам търпение да свършат наистина. Уф, току-що приключих моето първо тичане. 5 км направих за 34 минути. Тъй като тичам навън, в момента имам още 15 минути ходене до вкъщи. И да ви кажа честно, първото тичане очаквах да е по-добро, но съм много доволен от себе си, поради факта, че съм 18 кг по-тежък от... Не 18, 16, извинявам се. 16 кг по-тежък от последното ми тичане тук в Тайланд на същият маршрут. И честно да ви кажа, смятам, че е страхотно. Защото после като кътна и краката и сърцето ми е свикнало на това напрежение, докато съм по-тежък, тичането ще ми бъде изключително лесно, поне според мен. Така че натискаме. Кардиото е много важно. Не тичайте само, не правете кардио само за да сваляте калории, а за да си тренирате и сърцето. Истината е, че като малък визирам между 18 и 25, изобщо не ме бъркаха такива глупости. Но като ставам все по-голям, сега съм 26, нали? Виждайки по-големите от около мене, на 30, 35, 40, баща ми и тъна, колкото по-възрастен ставаш и не си тренираш сърцето, толкова по-повече болешки имаш и животът ти е по-труден. Така че, ако предотвратите това отрано и си тренирате сърцето, живота ви ще бъде по-лесен, гарантирано. И едно бързо напомняне да се абонирате за канала, за всички хора, които не са се абонирали, за всички нови легенди, които са тук, всички нови гледащи, абонирайте се всеки ден съдържание от 21.00, харесайте клипа и направете коментар, за да победим алгоритъма заедно. Аз ще се опитам да договоря на всеки по-интересен коментар. Взех нови йога матове и този, мамка му стара, това е много, много, много голям йога мат, защото отново искам да върна повечето тренировки за мобилност, както и хендстендове, и днес ще завърна първоначалните ми хендстенд тренировки. Сега, няма да снимам моят поглед в момента, защото няма смисъл да ви показвам неща, които не са особено успешни. Първо, защото отдаване съм правил хендстендове, второ, защото съм дебел. Де факто, най-вероятно няма да изглежда толкова добре за окото. Но, както е при тичането, така и с хендстенда, ако успея, докато съм в по-тежката си физика, по-тежката ми форма. Ако толкова много ми се захрана. Ако сега успея да свикна с хендстенда, после ще ми бъде изключително лесно и леко. Така че, добре. Може би ще ви покажем. Всъщност, легенди, причината бях казал, че не бих снимал нещо, защото не е толкова апилинг за очите, но всъщност истината е, че мен не ме е бе. Достатъчно за това, дали в момента съм в бълг и съм наедрял и не ме бърка, защото това е само един период. И истината е, че много хора се притесняват от външния си вид, защото, нали, не се чувстват добре в кожата. Примерно в момента аз ще ви излъжа, ако ви кажа, че чувствам перфектно в кожата си, защото това просто не е така. Но, когато знам, че това е само предостатък ми 3 седмици от бълга, после имам един месец почивка и започва 4 месечен кът. Знайки, че това е само период, много ме успокоява за това аз как се чувствам, и за това какви коментари пускат хората, защото знам, че хората коментират на база тяхното незнание за това, че в определени периоди на живота си си определени килограми. И в момента моят период е подкачване на мускулна маса и телесна маса, в смисъл да подигам килограми. И да, можеше да го направя по-умно, разбира се, за да не преклявам толкова много, но пък не дали какво беше ми много удобно. Защото през това време тренирал съм правилно, хапвал съм това, което пожелая и съм бил много добре емоционално, психически и съм чувствал много добре. И в момента тичам, тренирам си, чувствам се страхотно и най-накрая съм преборил тази body dysmorphia, в която мен ме беше срам в началото на болка от мен самия за легендите. И знам, че имам много хора, които ме гледат, които са на също дередже. В момента са малко наднормени, защото са в процес на дигане на килограми или просто с наднормено тегло, но са в процес на сваляне на килограми. И тъй като живеем в общество, в което хората много обичат да коментират през интернет, но на живо не биха ти казали нищо, повечето коментари, които хората получават спрямо техният външен вид, са само единствено от интернет, което е малумно. Но така работи нашата социална медия. Така работи света, за съжаление. Дори в България смятам, че е по-леко, отколкото в Америка. В Америка хората са много по-груби, отколкото са в момента. И това е нормално. Сега, има възможност, има вероятност да има
причина хората да сърмуват от себе си, когато не вярват в себе си достатъчно. Това е когато хората, примерно с наднормално тегло, само се оплакват от това, но не правят нищо по въпрос. За факт, ако нямаш план да отслабнеш, но си дебел, нормално да те срам от себе си, защото не вярваш на себе си, че ще направиш промяна. Когато не вярваш на себе си, че ще направиш промяна, ти не си сигурен в себе си. Де-факто всичките нападки са едно от други хора, те подкосяват, защото тези нападки всъщност са реални. Но когато имаш собствен шибан план, следваш плана, вярваш в себе си и в действията си, знаеш, всичко е период, не би трябвало мнението на хората да те правят на 200-тинки. Да! Как тренирам в момента хендстенд, независимо, че съм доста по-едър, реших, че ще бъда умен и няма директно да скачам на трудното. Искам само да видите колко съм потен, защото реално вече от 25 минути си правя дриловете за хендстенд. Започнах с нещо много важно. Аз имам проблемни китки. Чупил съм си двете китки по няколко пъти като малък, защото съм бил много тъпо дете. По-скоро лудо дете. Лудо и много дете, което не си е знало силата, по-скоро възможностите. Или по-скоро дори, не бих казал възможности, по-скоро дете, което много си мисли, че може да направи абсолютно всичко, без особено големи подготовки. Та, това, с което започнах, е разгряване на китките, което отначало, защото направих 4-5 серии, ми беше много трудно, защото съм станал много тежък. И когато се опитах, нали, така да парам наляво надясно, дори тази китка още ми е несигурна. Правя тези кръгчета, китките много добре се разгряват. Защото годинето започвате да ги натоварвате, енди, лошо, лошо. Второто нещо, което правя за дрилове за хендстенд, е да остана така. Това много подпомага целият кор. Малко му стара, много съм потен. 3 серии по 30 секунди така. Така хем китките ви свикват на напрежението, хем коремът ви е стегнат, трябва да сте с прав гръб, не да сте така, трябва да сте хубаво изправени 3 секунди или колкото можете. Аз така. Аз буквално така. Когато правите тези упражнения за хендстенд, това, което правите вие, си тренирате и корема. Са, нещо, което съм обяснявал е, че да тренираш корем без да го тренираш силово е безполезно, което е напълно така, за правене на по-големи плочки, но за издържливост тези неща, планкове и тъна, работят. Издържливостта в коремната област е важно ме. Добре, тук осъзнах, че освен ако не снимам на 0,5, няма как да хвана себе си и цялата... Не, благодаря! Лиза искаше да ми снима, обаче не си ми добре така. Самичек, да ни е трудно. Следващото упражнение, което правя за хендстендове отново е това. Слагате така сърцето, че да са горе-долу на разстояние от на едни крака разстояние от стената, когато ти се научи. И правите това катерене. Без да парате до земята. Аз така. Това е много топло и много важно. Много топло и много важно. Благодаря ли какво това помага за издържливостта? О, боже. След това, в момента ви показвам гордо аз как ще си тренирам хендстенда, ако може на вас да ви помогна тия упражнения. Супер! След това имате това. Трябва да сте на 90 градуса, което означава, че трябва да съм малко по-надалеч. Цялата ми... Това е потно. Трябва да го избърша малко. Така че да поставя краката на 90 градуса. Може би малко по-напред трябва да дойде аз. Десет такива повторения. Помага за китките, движението тук, мобилността. И след това, като ви заздравят китките, вярвайте ми, живота ще ви е много по-лесен. И чак накрая си тренирам самия хендстенд на стена, за да мога да си тренирам баланса. Което го направя не днес, по-скоро с една седмица. Защото първата една седмица си правя тренировките за мобилност, чак след това ще скоча на хендстенда. Като грешката, която направих миналата година е, че директно скочих в дълбокото. Без да си тренирам самата мобилност и е си заздравява, нали, силата ставите китките. А легенди са, си поговорим малко за пари. Последно време в YouTube и в Instagram получавам състояние да я, кога ще бъде следващото видео за инвестиции. Това видео ще е сега. Или по-скоро не цяло видео, а по-скоро само интеграция. Защото в момента оставете акциите на страна малко. Акциите в момента нищо не се осъществява, освен че имаше спад. Моето портфолио все още седи на 54-55 хиляди евро. Което, нали, не е зле, изобщо не е зле, над 100 000 лева имам. Малко оставям над 100 000 лева в акции, което е много добре. Беше малко повече, но както знаете, мой инвестиционен план е за 5 до 10 години напред. Вижте, страхотна жена, прането оправя, какво ви кажа? Аз съм благословен с теб, ей! Дар от Бога! Благодаря ти! Крипто обаче! Крипто
последната една седмица, последния един месец, портфолиото в крипто ми се увеличило с 40%. Да, акциите не могат за толкова малко време да ми направят такъв ъп. Разбира се, акции са много по-малко напрягащи, но аз в крипто не инвестирам от много време. В смисъл, не инвестирам от много време, не инвестирам такива големи суми. Горе-долу инвестирал съм крипто за последните 2 години 60 000 евро и портфолиото ми беше паднал на 30 000 евро. Де факто съм бил с 50% назад. И прецених, че спирам да инвестирам в крипто и започвам да инвестирам, спирам да инвестирам толкова много, след като направих една инвестиция от 10 000 евро, за да направя DCA на инвестициите си. Да, последния месец крипто най-накрая се движи нагоре. Старите ми инвестиции най-накрая се движат нагоре и ми остават още 30-40%, за да съм 0 на 0 на около 60 000 евро, защото DCA ми е на много добро ниво. DCA е Dollar Cost Average, за хората, които не знаят. Инвестираш в една валута или в акция, докато тя пара надолу, ако си сигурен в нея, за да може после като се дига нагоре, твоята средна стойност на продажба да е по-ниска, за да може по-бързо да си 0 на 0 или нагоре. В момента крипто портфолиото ми седи на около 45 000 евро. За една седмица, за две седмици буквално скочи от 30 и няколко хиляди евро на 45 000 евро. Има го някъде на екрана скриншот. Това са 25 000 за един месец, защото съм направил правилните си инвестиции на времето. Винаги съм казал, че инвестициите са нещо, което трябва да се прави в дългосрочен план. Никога не използваш пари, които ти трябва в момента или в близките години, дори много години, и винаги да правиш адекватен план. Когато започнах да инвестирам по-сериозно на 23, бях, сега съм на 26, си казах, че инвестирам в дългосрочен план, за да може, когато съм на 30, да се пенсионирам. Плюс-минус, нали, пенсиониране. Ако съм 33, са минали 10 години от първоначалните ми инвестиции. За съжаление, 23 не съм имал парите, които имам сега на 26. И сега, като правя инвестиции с доста по-високи суми, след 10 години тези суми ще бъдат малко по-вау. И осъзнавам, че моят първоначален план на 23 за 10 години инвестиции е бил много добър, но ако смятам инвестициите си напред в бъдещето, сега като направя инвестиция на 26 и съм решил да следвам първоначалния си план, остават само 7 години за, за акумулацията. Още съм много малък, не знам какво да правя с тези инвестиции, дали да бъдат 7 години или 10 години, но определено няма да са близките 5 години. Та, вярвам, че стана на 30-32 тези инвестиции, които в момента са по 50-60 хиляди евро в крипто и в акции, ще бъдат много повече, живот и здраве, ако моите преценки са били добри, но няма да спирам да инвестирам. Така, защо говоря за крипто в момента? Както знаете, аз работя с Admirals. В Admirals много хора не знаят, че всъщност може да се инвестира и в крипто, не само в акции. Което означава, че вие взимате цялата сигурност, която Admirals ви дава за вашето портфолио до 100 000 евро, не само за акции, а и за крипто. Вие можете да инвестирате в крипто и да търгувате с крипто, като си отворите трейдинг акаунт. Трейдинг акаунт се отваря по абсолютно същия начин като инвестиционния акаунт, обаче просто когато правите трейдинг, ви се отварят възможности да инвестирате в крипто, в акции. Разбира се, може да си позволите да инвестирате в leverage, както и едно към едно, в зависимост от вашите преценки. Аз започнах да инвестирам в крипто чрез Admirals с leverage едно към две, просто защото искам да инвестирам от рано, преди да започне булрана, защото не вярвам, че ще паднат нещата с още 50%, за да ми изгорят позициите, но това е по-скоро лека несигурност. Както винаги съм повтарял, инвестирането в крипто не е много сигурно, затова предпочитам акции вече, просто защото за да изчезне една компания напълно ще отнема много време. Пък при крипто е малко въздух под налягане, но не означава, че трябва да пренебрегвате крипто. Така че ако желаете да инвестирате не само в акции в крипто и да хванете следващия булрън, може да инвестирате чрез Admirals. Линк за регистрация в Admirals може да намерите долу в описанието. Ако желаете да влезете в нашето общество, което е от хора, които инвестират в крипто и в акции, може да влезете в нашия Discord напълно безплатно, само ако имате портфолио над 100 евро. Де факто, ако вие сте човек, който вече работи върху това да строи основите на своето бъдеще и иска да бъде част от общество от млади хора, които инвестират за тяхното по-добро бъдеще, отнема само вече да направите първите крачки да инвестирате. Входът към Discord е напълно безплатен за хора, които инвестират през Admirals, така че ако просто имате портфолио над 100 евро, кликнете линка за влизане в Discord отдолу в описанието и се верифицирайте, следвайки стъпките в началната страница. Не пропускайте възможността да си направите бъдещето по-лесно от по-ранна възраст. Аз започнах чак на 22-23, ако бях започнал на 18 или 19, в момента щях да живея друг живот. Не правете моите грешки, започнете от по-рано. Вярвайте ми, една водка в 33 не си заслужава толкова, колкото една инвестиция в крипто или в акции. Любов моя прекрасна, с какво ще ми нахраниш гладът този обяд? Искам да си направя плочени. Това няма да бъде обяд. Не може да кажеш обяд. Добре, този следобед. Ако искам само да кажа, че ако наричаме всяко едно ядене закуска, обяд и вечеря, значи закусвам два пъти, обядвам два пъти и вечеря. Ами да, точно. Деяния ден на всеки 3 часа. Деяния ден на всеки 3 часа. Бебета, разбира, на всеки 3 часа Деян трябва да хапне. Еми защо ям на 3 часа? Защото на всеки 3 часа може да получите мускулно протеинов синтез, когато ядете повече от 26 грама протеин, легенди. Така винаги... 26?
минимум 26 грама протеин. Така вашето тяло винаги ще е с оптимален мускулен растеж, което е много яко, това го знам от моят фитнес треньор Виктор Таско. Не съм тренирал от известно време, защото имах много тъпи неща в живота, особено това с зъба, което се случи. Не можах да тренирам и заради него, защото не трябва да си напрягам дупката в устата от махането на шибания зъб. Но мисля, че днес е деня, в който най-накрая ще възвърнем тренировките. Ще тренираме силово, защото аз вече направих две тренировки. Правих тичане, правих 30 минути, всъщност не бях 30, 20 минути някъде йога, мобилити и хендстенд тренировки. И сега е време за обяд, малко работа след това, защото няма как да не работиме. Това е нашия сетъп, искам да видите колко ни е красив сетъпа, колко ни е красива жената. Това е прекрасна. Върши се да готвиш. Веднага. Ей! Жена. Обожаваме жени. Който не харесва жени, не знам какво прави с този живот. Истина. Само да видиш. Аз съм бабан. Ти си бабан. Оп. Това е какво? Това е протеин с мляко. Общо ето протеин на Proof Nutrition, който е който с банан. Ага. С банан беше. Банан с милкшейк. Да. Мляко, което няма лактоза и няма захар. И кафе. Това изглежда много яко. Хора, аз съм барна. Това е много добро. Нека му прави един тестинг тест. Yes. Аз го пробвах малко по-рано. Мали. Имаш мустак. Да, нямаш. И е мустак върху мустака? Да. Това е скандално добро. Това е много добро. Това е скандално добро. Да. Wow. Разбира се, е направен с протеините на Proof Nutrition, най-добрите научно доказани протеини. Може да пазарувате научно доказани хранителни добавки с 10% намаление с промокод BIN10. Линк за Proof Nutrition ще намерите долу в описанието. Не бях планирал да правя реклама на Proof Nutrition днес, обаче бейби ме зарядва със страхотно кафе, така че няма как да изпусна да кажа, че кафето е направено със страхотен протеин на Proof Nutrition. Техните протеини, освен че стават за пиене, стават и за готвене и не изгарят, като се използват, което го прави перфектно. Значи, легенди, може да върнете малко по-назад във видеото, но разликата на Деян без пъмп и с пъмп е скандална. Особено от терасата, като прави хедстендове. Направо е вау. Днес имах гърди, рамо и трицепси и рамената ми изглеждат чудовищно. Вау. Гледах си днес снимки от миналата година на 7 ноември. Разликата е вау, едни и същи килограми съм, 97 кг и 5 съм бил миналата година, сега съм 98, 99 нещо такова. И там изглеждам в пъти по-слаб, а съм на едни и същи килограми. Де-факто една година точно съм покачил доста добри килограми мускулна маса и съм прогресирал. И реално най-добре ще видим разликата на къта, защото горе-долу през целия кът съм си го документирал в Instagram, както и в YouTube. Де-факто, ако направим съпоставка, ще видим истината. Бейби, намигни два пъти, ако си тук на сила и тренираш на сила. Само за да бъдеш добре изглеждащо гадже за YouTube. Хора, аз не мога да дишам. Вие разбирате, аз съм всеки. Значи не е мигнала два пъти, значи не е тук на сила. Не съм на сила, но да, тренирам. Аз тренирам само за теб. Тренирам за теб. Но и ти допринасяш много голяма чай. Смисъл, все пак и двамата трябва да изглеждаме брутално. Виж сега, легенди, сега ще кажете, ти вие и двамата сте дебели. Не е така, ние бълкаме хора, после на кът, а вие няма да можете да се знаете. Така е. Ние сега се прибираме, ще ядем и най-вероятно просто ще спим. Затова, легенди, оставям ви, обичам ви, обичате се и вие. 21.00, утре нов влог или съдържание. Абонирайте се, ако не сте се абонирали, коментирайте вашето мнение за днешния клип. Аз ще направя възможност, за да ви отговоря.